Приятели, ние сме на село с моята приятелка и снимахме много яхи тиктоци в нейния канал, който се казва... Аз се казвам... Това са новите тиктоци. Много са яки. Гледайте ги. Следвайте. И акаунта ми е частен. Да знаете, и като ме последвате, аз ще ви го върна. Добре, един участник от видеята, другия шибаняк се тръгна. Моника го накаля. Коя Моника ще разберете? Това на моята приятелка. Познае с всички. Как се казваш? Какво бе? Как се казваш? Аз той да видя, че аз не знам. Как се казваш, бе? Стой да видя, бе! Това е Никол. Това е другата Никол. Това е нейния профил. Това е нейния профил. Много скучно. Да, това е Никол, на който рекламирах профила. Това е Сашо. Това е Моника. Моника, кажи здрасти. Там на батута е Пепи. Чао.